Много хора в днешно време продължават да отричат психосоматиката, като казва, че е някакъв нов булшит, но тя не е нов булшит. Това е нещо, което Авицена доказва преди 1000 години с един много прост експеримент с две агнета. Агнетата се раждат от една и съща майка, слага ги в две различни клетки, една и съща храна, една вода, всичко е абсолютно еднакво. Нямат никакви разлики. Единствената разлика, която има между двете агнета е, че едното през цялото време вижда вълк. Каквото и да прави, то го вижда, въпреки че вълкът никога не влиза в неговата клетка, той винаги е там и съответно то расте в постоянна тревожност. Те започват да ги хранят и с времето агнето, което постоянно вижда вълка, започва да губи килограми, да отслабва, да се разболява и накрая умира. И всъщност какво доказва Авицена с този експеримент? Че външните фактори влияят пряко на нашето психично и здравословно състояние. А ако ние вземем вълка като метафора и го приложим в днешния ни свят и в днешния ни живот, то вълкът е стрес, тревожност, стари травми, някакви убеждения, които вече не ни вършат работа, но